Сега дори тръгвате на турне. Ей, страшна работа е. Тария само отваря очите и вика: Бойче, цигарка едно. Почвам да броя. Едно. Бойче, цигарка едно. Ами сега ще бъда ли пак като преди? Слави ще пее ли са? И ти казваш за вашите участия, ама те са явно много, бре. Защото нашите няма нужда да ги обявяваме. Това е едно-две за година. Е, не е вярно. Ето сега дори тръгвате на турне. Ей, страшна работа е. Аз даже не знам как ще го издържиме това. Как ще го избутат? На тези години вече. Некои от вас запомня ли поне датите? Не, аз ги знам, ама искам, чето искам да ги кажа. Аз ги им записани в телефона, бе. Слушай, 22 юни. 22 юни! Да. Да, да. Което най-вероятно мина. Не, чакай, не мина. Сряда. Е, да, сряда, да, Панагюрище. Това го помня се. А от това е 30 юни, Велико Търново. 30 юни, Велико Търново. Те много, бе. Да. 7 юли. Браво. Значи ние напреднахме. Ямбол. Да. Десети. Чакай, не бързи. Дадем им дали ще има продадени билети, защото продуцента мога да каже, ми то няма смисъл. Ето тук имате, имате 7 юли. Не дай да влизаш на залите на... На картите. Да, защото там има много, няма среща. Кво има? Ето ги, 7 юли имате в Ямбол, 10 юли сте в Бургас Морска гара, 21 юли сте в Сандански. Ние се оттрепахме. И 28 в Варна, в ДКЦ, което е огромно. Значи, 21 юли Сандански, 28 юли Варна. Това е една седмица, ще пътуваме. Ама, да, това няма да мога да го... Ти ще го издържиш и това. Не знам. Не мога. На здраве. Това ще го избутаме ли? Момчета, благодаря ви. Благодаря ви. Не, това е вълнуващо, между другото. Предполагам от тук само Асарел ще ви е нов. Само Панагюрище, извинявам се. Само Панагюрище ще ви е по-новичко. Панагюрище никога не сме ходили. Да. Другите неща. Да, в Търново, Ямбол, Бургас, Сандански, Варна. Да. Билетите може да си ги купите от Eventim. Има ги билетите, ето го концерта. А, както и на... Чакай. А, чакай сега, да. Не. Сега, тук има едно невероятно изкуство. Какво става тук? Виж плаката какъв. Да. Бащицата отгоре. Бащицата. Господин директор отгоре. Господин директор. Да видите семейството, нали? Да, ето групата. Аз съм все едно без ръка. Виж сега, Цецо, вижте всичките, гледай. Ти 6 пръста, той има половина ръка. Но той е прав, бе. Той виж как той е видял на плаката. Ти тук свириш на малките китарка. Разкоши плаката. Просто... Е, не, защо супер е. Виж, това е хубава новина. Това е тук е солиста, по принцип да знаеш. Да, виж колко значение. Той не се вижда много, но той е солиста. При нас солистите са по-малки в размер, защото да не се възгордяват. Да, да не става тук да летат. А началниците са най-така. Да знаете, това ми харесва. Дай малко насам сега. Това ми харесва на мен. А чакай, аз. Мене ми има още. Я тук още. Тебе, ето и другата ръка. Ние сме куко. Не си помисли, че не сме. Да. Ама не, после има едно така малко бент. Тук е бент, ама то бент не се вижда. Да. Ние сме куко. Ние сме куко, да. И сега виж. Ма то не че е лъжа, ама просто. Виж сега друго. Кои участват? Цонева, Стефанова, Солтарийски, Димитров, Илиев. Арабаджиев. А, Годжи. Да. Има... Годжи. Да. Арабаджиев, Илиев, още един имаме някакъв. А малките Йончев, имена? Не знам, кафе, Йончев. Няма ги. Не. Не. Йончев, Йотов, там, Венко. Ма вие не знаете. Ми сме по фамилии. Младите не знаете, едно време имаше казарма. Много. И в казармата само на такива на фамилии. А вие в къде там като в казарма? Недялко, къде си? Ние къде се намираме? Къде сте били казарма вие? Ти къде си бил казарма? Бил си казарма? Аз в Кукубен съм искал. Той беше казарма при мен. Първите две години, да, бях бойче. Ти нещо не знаеш, първите две години в бенда аз бях боец. Как боец? Боец, такъв бойче, но време. Верно. Да, всички ми казаха бойче. Аз се обръщах към всички с господин Стар. Кажи. Да, може ли еди какво си, Кажи сутрин в хотела, какво се случва? Сутрин, поне след кола в една стая. Първо искам да кажа огромни благодарности. Той концерта не е бил през нощта, нали? Няма значение. Кажи и разкажи какво. Първо Цветан Неделков е човек, който ме вкара в групата. Той му каза, че така ли? Е първо не зда и така нататък. Взехме го по милост. И с него бяхме. И с него бяхме в една стая дълги години си. Да. Защото тогава така беше, нали? По двойки в стая и така. И с Цецко си бяхме в една стая, Цецко пушеше много. Сега съм аз, да. Сега си, да, ние вече сме приключили с тази работа.
И примерно след концерт, нали, сещаш, отива се на дискотеки, да, тогава млади хора, ходихме на дискотеки, така и се прибираме, примерно 4-5-6 часа вечерта, това сутринта. Да. Е, колкото толкова, да. 3-4, да, примерно. Лягаме да спим, и в 8 часа, поне Цецко по-радно годен, той в 8 да. Часа се надига. Аз бера душа на дуба. Али, да. И стария, защото, нали, да. Тръгнахме от това, нали, стария само отваря от четирик. Бойче, цигарка едно. Почвам да броя. Едно. Бойче, цигарка едно. Сели на две и на три вече не е добър. Едно. Да, две. Бойца, обаче, цигарата так вади с шат. Обаче мило, нали? Не така грубо. Винаги е мило. Да, мило. Бойче, и бойче, лошо когато е. Дойде гъмзата. Бойче, цигарка лошо ми е, защото да, ми, като запалиш едната, да. Те са витамини. Да, витамини много добро. Сутрин отпушвало тук трахеята. Да, цяла нощ. Той като запалиш, тук отпушва всичко, става много. Искам да ви питам дали е верно. Това е едно странно. Кое? Верно ли в Хасково сте отишли, завалява дъжд? 4 дни е валял дъжд като ут, накрая Славия заклава ягна и спрела да вали. В Сливен беше. Сливен? В Сливен валя точно така 4 дни. Сготвива таратор, Сергений са заклава. Ама знаеш кое беше най-интересното? Всеки ден от тези 4 дена... Значи истинска историята. Да, след обяд отиваме на стадиона, стадиона се пълни. С хора, защото има концерт. Защото има концерт. Това беше пак този период, където стената като претекабли. Ние да искаме, не можем да свирим, защото много би ток. Точно така. Отиваме. Ние сме там, целият автобус, всички хора, целият стадион се пълни, да? Стоиме и чакаме. Това ли? Не беше гадно, защото да. Наистина. И по някое време просто Слави отива и излиза пред публиката и казва: съжалявам. Сори, няма как, утре ще се видим пак. И те пак? Се на хотела, на следващия ден стадиона се пълни, ние си отиваме, след обяд правим чек, защото след обяд има слънце, обаче да. Над вечер почва да вали. Айде, бе. 4 дни. И на четвъртия ден, верно, там нещо имаше банкет. Курбана да, е най. И даже мисля, че ходихме, правихме в Ямбол концерта и после се върнахме в Сливен. Да го довърши. Да, просто така се размести графика тогава. Но това е вярно, абсолютно. 4 дни поред са пълни стадиона с хора и ние им казахме, айде, чао до утре. Това е рок-н-рол. Най-хубаво е на турне и на концерти. И сега ще си го причиним пак. Сега ще си го причините пак, но сега ще бъде ли пак като преди? Слави ще пее ли са? Слави, той никой не може да пее. Не, бе, ние мога да направим. Вижте, сега ще сме с певци. Вижте, Абът да. Какво правят. Аватари, сложим един Абът. А, да, бе. Ние между другото се метапихме преди години и към ще извадим един плакат на Слави Трифонов. Так и ще го приберем и това е. Стига толкова. Бъзикам се, разбира да. Се, но той сега няма да е с нас, за съжаление. Какво ще представлява сега? Какво ще видят хората? Сега ще е по-хубаво, отколкото преди. Аз знам какво ще запитам, а няма питам. Що? Сега ще е по-хубаво. Първо сега ще има Златния Орфей, то соли, сони, сони. Сега има 10 солисти. Сегувам се, не са чак толкова, но действително ще е интересно. И мисля, че си заслужава. Ще бъде, наистина ще бъде различно от това, което... Какво ще бъде? Кое ще бъде различно? Първо, че нали, нашия солист, така да се каже, го няма. Сега ще има други солисти. Второ, сме наблегнали така повече на музикално. Музикална презентация, отколкото на... Е, това ми е интересно, какво означава? Не, нали винаги шоу. Ходим с балет и актори... Да, заря, пърляме, да. Стреляме, удряме... А сега ще напълнете на свирене. Два часа и кусур. Искаш ми кажеш, че уния песни точно, и уния огромни концерти точно, не сте ги приели за свирене. Ами, защото... Виж сега, ние като слезем там и те сега са почва. За този прави скетч 10 минути и ние... А, ти говори за турнета. Ти говори за турнета. То си такъв, нали, спектакъл. Дай накрая има един половин час бисове, където удри. Блъскане. Ей, сега ще е той половин час бисовете. Къде те сега ще е цял концерт? Даже мога да ви разкажа един случай. Избрали сме парчета, които никога не сме свирили на концерт. Си спомням от Васил Левски прословутия концерт, дето там имало не знам колко, 70 хиляди имало, не знам. Националния, да, знам. Да. И отивам следобеда на репетиция. Обаче никой нищо не ми казва. Отстрани на сцената имаше едни като скелета, огромни. А кулите? Кулите, които са някъде от сцената нагоре, сигурно поне 15 метра нагоре. Блок 5 етажа. Да, и сега Евгений вика, сега ти трябва да се качиш горе на тая кула и оттам да свириш. И аз почнах да се качвам, а то е една стълба, която тя няма, за да страни парапети. Това е като на скеле,
строително скеле сте виждали, нали? Да, да, как се прави изглежда изолация, примерно един блок, който е на 20 метра нагоре. И аз взех да се качвам, стигнах до средата и викам, а тая няма да стане. Слезах обратно. Слезах обратно и накрая кой се качи горе? Духачите. Да, верно, да. Те се качиха, те са по-смели от мен. Обичам да а то беше да много високо това. Там снимам си някакви неща и си викам, сега ще се кача на скелето отгоре и така да снимам, нали, сцената. Ти успя ли се качиш догоре? Аз се качих, обаче не можах да сляза. Как така? Вече качих се догоре, снимах се и като трябва да слезе... Това си е страх, високото, то си е... Като ми се разтрепериха краката. Това си е стълба, бе, сега. Лазайки. Чиш по една стълба. Няма парапети остатък. Тия хора, къде ги качвахме, казваме. Ужасно беше. И с китарата. Това беше много голямо. Вика, Мария, вие се качите до свирките. Аз долу ще свира. Това, за хората, които не може да си го представят, това означава да се качите до петия етаж по тераса. Нещо такова. Да, по терасите. Аз съм го правил в трети клас. Ема ти си по-такъв. Аз не съм, не съм. Сега не се кача никога. От парапаните до Слави бяха към 40 метра. Концертите са Егия къде е. Егия къде е, искам да знам. Като го няма Слави, кой ще пее, ти ги казва солистите, ма да ги казваме по имена. Певци, Борис Лотарийски, Невена Цонева, Лилия Стефанова. Чай, че Балабанова да не е Стефанова. Не знам, не. Ще пеете ли Ати Рай и тия неща? Ще правите ли една хубава, скромна китка, така да кажа? Ами, ще има всякакви неща, да. Моля ти се, не ставай да дойдат хората изненадат. Чували ли сте да има хора разочаровани от това, че няма дойде Слави? Е, вероятно, има и такива. Сигурно ще има. Как реагирате на това? Дреме ли? Еми... Или какво? Такава е ситуацията. Абе, вие да не криете, ще дойда ли? Вие криете и накрая ще дойде в Асарел. Аз съм сигурен, че като види какво става на първия концерт... Да, и ще се... и ще го така отвътре... И ще, на втория, третия ще при... Ще притичка. По принцип сме подготвени за този вариант. Аз също го мисля. Подготвени сме за този вариант. Аз го види хората как се радват и канала на пункта си му стоят. Дай ще кажа майната им на всички. Павел Матора и отия с Матора. Да. И според мен няма да издържи. Не знам, поне за последни няма да издържи. Стола ще пътува там, дето си след стои. Стола ще пътува. Как не, ако реши да дойде кола. Убеден съм. То не може да си прав там 2 часа. Аз ще беше твой песни. Това е добър. Никой ма не е викал да пее, аз нямам песни с кукове. Да има да ги гледаме поне. О, ние с удоволствие. На Враца ще викнем за гост. Нямате Враца, стига. Как да нямаме, бе? Ще направиме, бе. Ето, гледай, това е Враца. Искам да знаеш, че в момента с това изказване, в момента хората от Враца подскачат. Е, сега се обадя на Евгения. Тези 6 концерта първите, които сега са. Искате ли, аз се обадя на Евгения и му казвам, защо не има Враца.